Всички, които ме гледате, аз и Headshot да Pro BG отново решихме да снимаме на Drama и Think, защото беше много забавно. И успяхме да се вредим за една игра. Дай да ходим. Хай. После с какво ще продължим? Ти снимаш този път. След това Survival Games. О, виж, аз съм на второ място, пък ти на трето. Какво бързо. Какво бързо навреди. А кой застана до мен? Това цвете. Аз съм, бе. Ама това цвете, бе. О, той рисува нещо. Не, бе, няма да рисува. О, знам какво е това. Аз викам, че е пръчка. Аз викам, че е дърво. Ама не беше. Дърт. Дърт. Форест. Не. Спрус. Не. Как го написах? Спрос. Фенс. Какво е това, бе? Фенс. Сега гледаш не. Това е тейбъл. Не знам какво е. Бейби. Някой писа бейби. Вай. Чай, че ми излезе. Тъпата антивирусна. Коса? Какво? Кой рисува? Не сме... Не сме ние. Ние. Чай, кой рисува? О, знам кой рисува това. Добре, как някой познае? Те как познават? И какво е? Не знам. И какво? What? Какво е това? Вода! Какво трябва да рисувам? Трябва да рисувам редстоун. Ники, напиши редстоун. Значи запиша редстоун. Да, напиши редстоун. Ред. Не така, бе. Как е? Редстоун е. Ей го, някой вече те изпревари. Опа, малко фейлнах. Ники, без Л! Така. Аз не знам какво друго да направя. Това е редстоун, нямаме цветове. Аз получих 4 точки. Ти получиш, защото ти казах думата. Ако я беше направил на време, сега ще да имаш 8 точки. Аз не забелязах, че съм писал Л. Какво рисува? Как смени цвета? Сигурно те само такъв му е дал. Не. Айрон. То ще е айрон, той рисува с айрон блок! Не. Какво е това, бе? Да ми прилича на айрон блок. Сълзал гаст! Не гаст на сълзал гаст. Не. Гаст тир. Сноу! Поне редстоун, когато рисувах аз, я познаха. О, ти рисуваш. Това ти е думата? Чакай, че не видях. Фит. Какво значи това? Някой ти позна думата! Аз не съм почнал. Каква ти е думата? Фит. Какво значи това? Крака. Глей го, кой рисува. Дай му огънчето. Огънчето? Да. Нарисувай сега крака. Глей го. Краката на Чарли Чаплин.
Дали имам шанс да се вредя в топ тройката? Имам 4 точки. Саксия, май. Аз пробвах хопър. Как е саксия? И аз не знам как е. Бъкет! Не е бъкет. Саксия, ама как се пише? Някой позна. Лава. Това приличаше ли на лава, бе? Не знам. Това ако приличаше на лава. Ако прилича на лава, наистина. Ще играем ли след това още една игра или ще продължим с друго? Продължаваме с Survival Games и за финал може пак. Добре, но ми се играе. Не, как познаха, бе? Читърс! Той не знае как да го нарисува. Какво е това? Пише си думата директно. Ама преси с някой не познае. Фенс. Финс? Две точки, чая да позна. Деви! Фансе. Сериозно? Сериозно? Да. Добре, сега продължаваме с Survival Games. Паузирай клипа докато почнем. Аз включих ойката. Добре, паузираме клипа докато почнем. Влезнах в Survival Game. И отново сме тук. Отново са... Вотнахме се за мап Corruption. Сигурно ще ни пусне в България. През Мисов. Зона 85. О, не, Ники. Тая карта... Не! Тая карта толкова я мразиме. Той миналата я мразихме, обаче намерихме тайното скривалище и за малко да спечелим. Да. Гледайте предишния клип. Да. За да се поясните. Добре, пише Game Starting Killer 1 second, пък не започваме. То пак това са VIP китове. Ники пише ти нещо. Волер Team. He's my team! Не, чакай! Като вчера ще го изтролим. Окей. Джангал. Кой ти писа? Хамадах. Хамадах. Той е от Азбекистан. Добре, бе, кога ще напусне, бе? Не знам. Мен сега ще ме накара да паузирам клипа. А къде са другите, бе? То сме само аз и ти и е това. Какво става тук, бе? Не знам. Да не е гличнало. Да лепнем? И ще паузираме клипа, Да. докато правим бъга. Не изпуснем нещо. Пак Добре, пуснахме клипа. О, виж, някой го налагат. Мри! Кое налагат, бе? А тук имаше... Аз да се включа. Корупция. Чай, аз си... Това са България. Ай. Ела тук, бе! Моля да се бием. Можем да го бием. Килнахме го. Тук има още един дед го налагат. Къде има? И то умря. Като умреш, какво става? Спамвата на много или? Не знам, то това май не са истински хора. Тогава чай ще го... Виж тук! Налаг! Аз тръгнах да налагам. Някой го налагат! Чух откъде едва. Чух. Ай, Кил, го мадафака, кил, мадафака, кил. Не, бе. Купон! Виж той, бе, той мога го налагам. Не.
Кой ще налагаме? Нищо. Ела тук те налагам. А няма налагаш, бе. Няма налагаш никой. Как няма да налагам? Можеш. Къде си? Как няма да налагам? Така. Чай те набия. Корупшен, играеме България! Вай, дева, това аз прилича на България. Да, всичко подпалено. То тук много лагва, бе. Не, Хако ми лагва. Нима, наистина тук много лаги заради огъня. Преди много ми лагиш, пък сега не знам. Аз съм на 30 секунди, на 30... Кикна ма? Да, пусна ма на спална. Не на спална, на тук Survival вътре в Games. мапа. Да. Чакай да си оправя настройките. Ела да те набия. Не. На. Чакай, бе. Дик такова за корупшен, защото е тъп мап. Добре, няма. Сложих 13 чънка. Дай за Естир. Аре, аз тъкмо за него ще да работвам. Бабе! No! Please, no! Зона 85 е много тъп мап. Да, бе. Все губиме. Ей, то ще е зона 85. То всички за него вотват. Да, за какво? Нещо тайно ли знаят? Някой си има на вота. Нещо То тайно пак ще ли играе знаят? 5 вота. Нещо знаят. Трябва да разберем какво е. Знаят, просто знаят всичките честове къде Да. са. Аз затова ти казвам, нещо знаят. Дето ние не знаем. За какво не може да си Ние купя много неща кита, не бе? знаем, ама хайде. За какво само ми дава да си купя VIP Kids? Дето нямам на ранка. Нямам My Kids, нямам Purchase More Kids, да... Аз се приготвям да тичам. 5, 4, 3, 2, 1! Аллах Акбар! Ники, чопи... Хайрам бутушки! И пържува и... Чопих Ендър перла. Къде си? Дай ми каската. Или бутушите. Първо да избягаме. Добре. Оне се подпали там, ела ще го пребием. Кой са Взимай подпали? айтемите. Един тук горе се подпали. Его, ела. Добре, следваме го. Не Взе може... нещо от честа. Че връстя му фулан. Добре, сега ще го настигнем. 30 период. Тука, бе! Бягай, бе! Има меч тоя! Пука, бе! Бягай, бе! Няма бягам! Как ще го биеш с ръце, нещо не му взимам? Не ми пука! Къде си? Как ще биеш слъг, бе? Кой ще биеш ти слъг, бе? Кой, бе? Диго, къде си? Ники, бе, ще умреш! Останах на едно сърце. Бягай! Ня! Билица. Ще умреш, бе! Ще умреш! Опа, ще умра. Дете, не бягай! Опа! Натиснах. За момент. Бягай към там, виж има лодки, сигурно ще има Бягаме! Ти че е просто след мен. По-високо скачам от тебе, аз съм по-олимпичен. Олимпик. Чест. Няма нищо. Огрифане. Тичам към голямата. Оня зад нас ли е? Не. Не, И ще ми трябва храна. И дай ми бутушите. ще ги дам. Бутушите, каската ще ти дам. Добре, дай ми, бе. О, кладенка! Друго нещо. Много каски! И горе видях чест. Триайрън, панталонки, голденка, перо. Имам годен меч. Видях още честове, 3. Добре! Да. Бай! Тук горе, виж къде съм. Тук е това. Мечове, Това е епично. коня, М? пръчки. Ела, тук сега ще дам много неща. Ух! Взех Още лъка! един меч. Пилета, стрели. Уа! Саши, Дай ми чакай, ще ти стрелите. дам по-хубави одежди. Ще По-добре от комбинирам... кожата е това. Ще комбинирам флинтен стила. Не, чакай, Саши, виж, нати ей това. И нати ей този меч. Аз имам меч. Добре, тогава... Ей ти един флинтен стил. Нати ей това. Нати ей тия... Ма, не ми ги дава на мене. Мятам.
Хвърли ги тук, ма не към мене. Това ще го помним. Хвърли годенката! Взех си я. Той и аз за малко. Да си хвърля моето. Тук е вътре. Тук вътре има още. Къде има още, бе? Не, обърках се. Айде сега да изчезвам. Чай да се напапкам. Чакай да тук. Мама. Нямам така каста. О, аз станах За какво не си взел флинтен стила, бе? Аз имам в мене. Да, то аз съм си го метнал моя. Чай да си взема голденката. Голден меча го мятам. Не ми трябва. Де го мята? Какво го правим? Аз Някой ще имам. го вземе, поне го фърли в морето тук, каквото е. Метнал. Хай, идвай. Чай малко. Ще трябва да хапна. Отиваме към друга лодка. Отиваме към ей там. Към къде? Ей там. Към хоризонта. Останали са 6 играчи. Дет матча сме добре. Аз така добре сме за дет матч. Виж, и двамата имаме едни и същи брони. Ти имаш ли айрон бутушки? Имаш? Да. Копеле, обаче там колко често има, брат. Да, това трябва да го запомним. Това трябва да се запомни. Чай, това да не са някакви капани. Аз влезнах вътре. Има хеликоптер. И в него ще има нещо. Гаранция. Ако мога да стигнем до него. Аз стигнах. До хеликоптера. То това е хеликоптер. Тук няма нищо. Защо? Сигурно ще има някъде тук скрит. Близо до спауна сме, тук всичко е грифа. Ела. Какво намерили често? От сега съндъците ще взема да се таковат. Няма да се ресторнат още. Добре Слушай, ли ме чуваш? виж тая кула. Добре ли ме чуваш? Да. Добре. Никам да не се чувам тихичко. Значи имам 2 стрели и лък, ще ги снайперирам. От кулата ще ги снайперирам. 2 стрели? Да. Ти имаш ли стрели? Тук няма стълби. Помислих, че нямаше бутони, това е било капан. Да, ма то отвънка има, аз ще да ти отворя. Да. Затова е хубаво да си имате тим. Запомнете го. Hunger Games, играйте с тим. Това е. Чест, Саши, хайде ще ходим по края. Знаеш, че има често. Годенка, каменен меч. Добре. Голод бутони. Пръчка! Аз имам 4 пръчки, на мен не ми трябва. Чакай да се осера тук в честа. Аз нямам какво да се осирам. Така, чакай да хвърля тия двата. Тия тъпите мечове Пак да си мина взема някакъв камион. някакъв камион при мен. Тъй. Аз хвърлям верижно. Тук има още един съндък. Какво? Тук има още един съндък. Chain chestplate. Взимай го. Остава 4. Dead match. Ники, dead match. Бързо ходи по края, може да намериш нещо. Аз имам ендер перл, ако съм на нещо. Гледаме да намерим. Добре, 2 са 2 сме. Ако те са тим... Знаеш какъв е план? Стане ги те да се прибият. Чест! Саша, ела! Взимам каменния меч. Взимай го. Аз имам. Взех една ендер перла. И аз имам ендер перл. Къде? Някой умря. Пръснах един. И аз пръскам другия. Идвам. Убиха! Бранки! Браво! Джиджи! Убила за клипа. Ама аз това го бия, ударя го поне 5 пъти с каменен меч и не умря. То не беше на малко, аз знаеш ли колко го бях на толкова. Ама имаше стрендка. Добре, сега колко минути стана клипа? Сега 20. Добре, ще паузираме клипа, докато почнем. Саша, виж, погледни към мене хората да видят. Да, Вижте гледам. ми скин. Да, вижте му новия скин. Така се вижда по-голям. Това са по-голям. Играме
Skywars и може ще завършим с Dramating. Може да не завършваме драма. I think не знаем още. Да. 4, 3, 5, 1. Пат! Къде ми е Добре. съндъка? О, TNT за здравяване. Така. Има го съндъка, бе. То тук има само един съндък. Да. Печка. Крафтинг тейбъл, че да си взема дърво. Си направя хляб. Добре, така. Храна си имам. Чай да обера едините. Аз ще обера пшеницата така. И аз обрах пшеницата. Едините за храна. Тиквата добре. няма да обирам. А? Тиквата няма да обирам. Ти- Някой падна. Супер, Саш, това ти ли с кожаната броня? С Скачи. енчантнатия честплейт съм аз, де държи кофа, слава. Да, Те виж, това вече съм аз. меч. Да. Тръгни към мене. Нямам никакви купчета. Ох, трябва да ги съединим. Виж, аз ще тръгна към тебе с дърво и ти ще го допълниш. Бъде отсечи това дърво, аз идвам. А няма си къде го. Звъна. Ако За малко да падна. ще джумпим, ако трябва. Сега ще бяга и ще джумпя. Няма джъмпиш. Опа! Какво? Нещо направих. Нещо направих. Какво стана? Не знам. Ма какво ти е? Нали знаеш, на Windows 8, като дадеш това мишката на ляво и прави нещо. Сега махнах оная мишка на лаптопа. Добре. Може малко да се прецакахме в клипа. Нищо. Нали спечелих. Добре, сега какво? Ще ходим към центъра, какво? Добре. Чакай, аз тук ти огрифам острова. Обери колкото можеш купчета. Ще мога да чупа вонта, бе. Така. Дай ще сложим и честа, ще ходим по него. Пуснах рекичка. Ако паднем поне да можем да са. Добре, обрах и дърта. Аз така тук ти грифам островчето, е много хубаво. Ак. Мисля, че имаме достатъчно купчета. Да. Опа! Не! Саши! Взели ги! Зиги! What? Добре, хай към центъра. Имам TNT. Аз тръгвам. Той аз имам TNT. Колко TNT имаш? Влезе малко по водата да ме прецака. Тъпа вода. Виж каква вода ни пуста. Сега малко да не изгуби купчетата. И то важни купчета. Мръдни се сега съм Дай ми аз. ги, дай ми ги. Аз съм! Внимавай много. Няма да внимавам. Ако не, ще сложим последното купче TNT. То това TNT, като го сложиш гърми, то не е на принципа да го палиш. Виждам никнейм. Бързо. Тук не е обирано. О, не, даймонд броля. Добре! Даймонд каска. Така, 2 голденки, добре, 1 айрон. Аз обирам стрелите, ако... Даймонд панталонки. Браво. Даймонд меч с шарпна единица! Саши, виж, вземи ей това. Protection едно. Мерси. Даймонд честплейт. Дай го на мене. Поне панталоните ми дай. Заповядай. Си. Чакай, аз ти дадох моите панталони. Дай ми ти твоите, моля. Виж, тук има каменен меч с шарпнес двойка. За мен това ми е Sharpness 2, Iron меч, не ми трябва. Добре, не ти трябва така. Тук има една голденка. Добре, също тук има чест. Айде да се връщаме, аз имам... Как? Останали сме трима. Няма. Ей го, виж го ония. Къде е?
Ще се опитам да го избутам. И аз с снежни топки. Изчакай го, изчакай го, изчакай го. Скривам се. За това и съм шифна. Той аз правя така. Я ще го чакая. Много съм крив. Учих го. Ма не де си ги хаби. Мен ми останаха 2. Добре, бе, никъде ли нямаме лък? Аз имам 4 стрели. Дай ми ги. Имаш ли пръчки? Няма, имам дърво. Тук има ли някъде крафтинг тейбъл? Чакай. То тогава пак няма крафтинг тейбъл. Пак се върна на неговия остров. Куче! Ники, да има chest plates protection 1. Аз имам дъма честплейт. Саши, към другия чест. Е, тук виж, да не може да набутне, ела. Е, към този чест, тръгвай. Обаче е за мен, който има вътре. Да, бе, това път е за теб. Увавай, ти къв меч имаш. Теба! Спектейтвай, ма. Не знам как стана. Ники, ето има само даймонд каска. Че да ми дойде, бе, ще му спукам даймонд каската. Просто ли ако имаш купчета до... Нямам никакви купчета. Върни се на нашия остров и обери. Чай да видя. Ти спектейтваш ли, ма? Да. Хората да видят какво съм про. Аз само как паднах. Никога. Вече аз ще строя. Да. Ама не знам, стъпих на слабчето и... То на слаба... Спечели! Самоубиса! GG. Още една победа! Лиле, този клип стана як. Да. Фуеверки! Фуеверки за хедшот да пробеги. Как бе? Защо имам минус 2 монети? Айде. Аз пък ще имам плюс. Аз имам плюс 10 монети. Ще играем ли още едно скайларче? Охо. Що съм такова про, бе? Защото аз паднах. Виж, той има скин като моя, само че е с синьо. Ела го виж. Фуркан! Ей, Фуркан! Фуркан, участваш в клип. Къде отиде? Чакай, то всичко е им прогреза. Ще паузираме клипа, докато... Не, тук има сингъл плеер, пък това не, е бе. сингъл плеерче. Добре, паузираме клипа. Еми, стана малко фейл, аз не можа да си пусна никакъв кит, така че... Лошо. Аз съм китови. Аз съм китова кула. Аз не. Имам една голденка. Сега ще ходим към центъра. Видяхте миналия път какво направихме. Да. Аз пак спечелих! Защото съм да про. Чай ще си изкопа крафтинг тейбъл в центъра, да можем си крафтваме. Добре. Така. Печка не ми трябва. Чай да изкопа дървото и тръгвам към тебе. Аз вече си изкопах моето. Взех саплинг. И аз. О, намерих голд руда. Не ни трябва голд руда. Да. Аз тръгвам към център. Някой вече не е изпреварил. Има ли някой на центъра? Ого! Значи не можем да огрифаме центъра. Не. Тук не успяхме с центъра. Ще вземем тия до центъра. Да, ще ги вземем. Идвай към мене. Аз тръгвам към този чест. Само да не му бутне това свине. И аз така мисля. А в чай аз не трябва да строя, бе. Просто строй към мене. Страх ме. Ендер перлата и стрелите. Бегай, бегай, бегай. Добре, готово. Има двама, те са бият.
200 и си двамата да се убият. Ники, пак паднах! Да, бе. Да! Отивам към центъра, ой, не остана на малко. О, какво ми става? Много работи. Ники, един идва. Да идва, много ми пука. Айде, той те... Виж, внимавай за теб, Рафи. Аз нямам блокчета, че аз ще се върна да изкопая. И ще ида да ги избия. Той ще са на малко. Че как? Пак го чуш. Виж къде паднах, пробвах се да чупя и чупя отстрани. Еми, Той без това нямаше да го убия. да. Skywars, това беше. Нещо друго. Сега малко слабо се чуеш. Слабо. Да, Сега? малко по-добре има малко. Сега? Пак се чуеш слабо. Сега? Слабо. Защото говоря слабо. Ам говори силно. Говори! Сега добре ли се Още чувам? малко звука говорителя или какво там правиш. Сега как се чувам? Добре, ще играем ли още един минигеймс, да? Да, спираме клипа, за да изберем минигеймс. И така отново сме тук, този път решихме да играем Draw My Think. Ти ли рисуваш? Не. Не. Хей! Тя е майката. Недър. Портал. Дракон. Научи какво е? Гъс. О, виж, аз съм на трето място, Къде съм епичен. Аре бе, рисувай, рисувай. Своята там мръсна. Ники, виж чата. Опа, написах го грешно. Исках да напиша nothing. Добре, ще рисуваш ли бе? Няма рисува. Чок будала. Туп. Кълйок. Бъкет. Добре, ще рисуваш ли ти някога бе? То не знае как. Да. Айде, банан. Анвил. Кво? Анвил. Анвил. Да. Значи ще рисуваш на ковалня. Да. Анвиле, нали? Да. По 8 точки. Не, някой я позна преди тебе. Как бе, аз последен писах, виж, що си личи в чата. Не бе! Без Е. Ей, позная. Сега аз рисувам. Уеб. Пажина. Да. Уеб рисувам. Сега ти пажината. Пърна фраз. Някой друг ти я позна. Да, бе. Не знам как. Давай ти пиши, още не свършва времето. Аз я познах. За 8 секунди ли? За 8 точки ли? Да. За 8 точки я познах. На първо място съм. Добре, че съм добър приятел, ти кажа. Винаги като рисуваме си казваме думата. След клипа пак ще играем, много ми се играе. Добре. Значи това е последната игра. Ако искаш, може още. Ти решаваш. Трък! Трък симулатор. Какво рисува? Пише Сноу. Сноу. Път.
Някой я позна. Глас, пише глас. Писах. Хелмет. Ако я бях познала, сега ще да съм на първо място. Някой вече познаве! Читари! Хорс! Не знам какво е. Все няма рисува. Знаеш какво мога да правим ние, като рисуваме? Какво? Да не рисуваме нищо друго. Само да си кажем думата. Не. Искам да се мъчат. Добре, ще рисуваме напълно обратното на това, което ни е дал. Его, той прави същото. Смок. Телефон. Звук. Сега ще видиш един вече ще познае думата за 8 точки. Гледаш ли? Аз ти казвам, този звук и шалтер са един отбор. Него. Да не познаеме думата. Аз знам как се сменят цветовете. Знам как... О, познах думата. Каква е? Грас. Грас. С 200-та. Знам как пише грас. Хей! Кой рисува? Лава. Булсайбър. Добре бе, как познават? Не познах. Не знам, те са някакви читари. Коса май. Не е коса. Той пише думата, май. Как ще пише дума? Сноу! Не познах я. Аз ти я казах. Ама съм на трето място. Благодарение на мен. Значи какво, продължаваме ли да снимаме? Продължавай. На какво? Още един гейм на това. Няма да се събереме. Ще събереме и сега. Глей, на първото са 8 от 20, влизай. Ама Това е прогрес. Чакай, то сега това ще се рестартира. Дай да ма. Ще снимам още Малко, защото много ми се играе. Аре да не снимаме на едно и също. Няма да е интересно на хората. Ще играем извън клип, защото на хората ще стане скучно, сигурно. Да, за това до следващия клип и чао. Кажи чао. Спря ли го? Не, кажи чао. Чао!